От това как да сме по-защитени в градския транспорт, към сигурността на нашите данни, към сигурността, защото не е далеч времето, в което вместо с пин-код ще плащаме с пръстов отпечатък или селфи, кога обаче ще се случи това и можем ли да бъдем спокойни за сигурността на данните си? Въпроси към евродепутата Ева Майдел, която американското списание Политико нареди сред 20-те жени, изграждащи образа на Брюксел графа технологии. Добро утро, здравейте и добре дошла. Добро, и така веднага на въпроса. Кой вид идентификация ще бъде най-сигурния? С пръстов отпечатък, с глас, с ретина? Защото веднага се появиха едни критици, които казаха: еми един инвалид без ръце няма да може с пръстов отпечатък да плаща, или глухонемите хора няма да могат с гласова идентификация. И какво правим тогава? Всъщност нещо интересно, което казахте, е, че това ще бъде какво ще се случи в бъдеще, как ще плащаме в бъдеще. То се случва вече и в днешно време. По-малко в Европа, много повече в Азия и до голяма степен и в Щатите. Това, което забелязваме, е, че ако преди няколко години вашето любимо място, ресторант или магазин, не приемаше карта, може би щеше да ви изгуби като клиент. Ако в днешно време няма безконтактен начин за плащане, т.е. без пин, дали е само с докосване на телефона, това същото място може да ви изгуби отново за клиент. Много е важно, за да се преборим с недоверието, да осъзнаем, че всъщност технологиите са толкова добре развити, че няма как някой да открадне пръстовия отпечатък от чашата, която Използвам днес. Веднага ще се опитам да ви оборя, защото точно през 2008 година така от една чаша хакери откраднаха пръстовия отпечатък на германския вътрешен министър Волганг Шойбле. И не само го откраднаха, но го публикуваха в интернет. Всъщност, да. То може да се вземе пръстовия отпечатък, но не може да се използва, за да се авторизира едно плащане. Защото технологиите са толкова добре развити, че дори и да имаш някакъв восъчен отпечатък или снимка, технологията няма да го разпознае. Защото в момента тя успява много добре и правилно релефа на 3D пръста, топлината на вашия пръст, как държите телефона, дали всъщност вие държите телефона. Защото се запаметяват движенията, които най-често използвате, или колко бързо пишете на телефона. Дали когато се опитате да направите селфи, позиционирате телефона по този начин или по друг начин. Това всичко е информация, която подпомага сигурността ни, така че едно плащане или друг вид авторизиране на транзакция да не премине, ако вашия телефон попадне в недоброжелател. Кога няма обаче как с снимка или с восъчен отпечатък едно такова плащане да бъде авторизирано? Кога обаче ще можем да плащаме по този начин? Кога пин-кодовете ще останат в миналото? Всъщност България е един от лидерите във въвеждането на повече технологии в финансовата индустрия. В България в момента има банки, които предлагат карта, с която да плащате, която е без пин, с което плащане се авторизира само с вашият пръст. Там не се запаметява никаква информация, всъщност вашия пръстов отпечатък не се запаметява, но 3D релефа на пръста ви успява да изпрати правилната информация. Това е възможно в момента в България. Има клиенти, които го използват. България беше един от тестовите пазари на въпросната компания, което показва, че има много хора, които също така се доверяват на новите технологии и смята, че това е по-лесно и бързо. Когато обаче банката разполага с такива данни, разполага с наш пръстов отпечатък или е сканирала нашата ретина, това е една поверителна, много лична информация. Означава ли това, че ние веднъж предоставили тази информация на банката, не можем да се откажем от нея, или ако се откажем, тя би могла да злоупотреби с това? Първо, те не разполагат реално с вашия пръстов отпечатък, защото всичко това е много сложна система, която няма как според правилата, които са въведени в Европейския съюз, а и най-малко за самата сигурност и на информацията, която банката пази, това да е така. Всяка една технологична компания има високи нива на сигурност и част от техните системи всъщност пазят много сложни комбинации от кодове,
обикновено не и вашият пръстов отпечатък. Отделно вашия пръстов отпечатък не се пази само на телефона, защото нали, някой може да спекулира, той се пази и на децентрализиране. Не се пази самия пръстов отпечатък, но се координира заедно с децентрализиран сървър. Така че информацията, ако някой се притеснява, ще ми откраднат нещо и могат да направят така, че да използват моите данни, няма как. Трудно може да случи. Но бърз отговор и на въпроса. Значи банковите институции, всяка една компания наистина инвестират много. Но е важно да отбележим, че до 2020 ще има 50 милиарда свързани устройства. Възможността за кибератака само ще нарасне. Дано да е така, но аз искам да разширим фокуса. Точно заради това, много важно. GDPR е регламентът за личните данни, който влезна в сила преди няколко месеца. Ако вие сте подписали договор с една телекомуникационна компания, с една банкова институция, приключва вашия договор, вие имате право цялата информация, с която те разполага, всички лични данни, те да бъдат унищожени. Искам и се да разширим фокуса обаче, защото Европейския съюз няколко пъти вече се сражава с големите гиганти, като Apple и Google, дори води съдебни битки с тях. Въпросът ми е как Европейския съюз ще запази правата на своите граждани, ако, не дай си Боже, има злоупотреба с биометрични данни от такива големи компании, като Apple и Google. Тези две компании в случая, да, те не са европейски, само че когато те боравят с данните на европейци, те трябва да прилагат европейското законодателство. И регламентът, който дадох за пример, ще бъде спазен, приложен. Точно така, и той се прилага, те го прилагат в момента. Ние дори искахме тези компании да прилагат този регламент за всеки един гражданин, тъй като видяхте, че с някои от социалните мрежи имаше сериозни проблеми с изтичането на информация на техните потребители. Да, точно така. Така че ако тогава не беше изтекла информацията само на европейски граждани, но и на граждани от целия свят, ние ги призовахме, че това е Европа е лидер в законодателството за защита на личните данни на гражданите. Призовахме тези компании да прилагат регламента и за останалите им потребители. И не мисля, че сме много далеч от времето, когато те и това ще направят. Но данните на европейските граждани, откакто влезна в сила този регламент, са много по-защитени. Европейските граждани, както споменах по-рано, ако преустановят използването на една платформа, могат да изискат цялата информация. Искаме се да разширим фокуса, защото Западните Балкани бяха безспорен приоритет на българското председателство на Европейския съюз. Председателство, което свърши буквално преди няколко месеца, но ние продължаваме да говорим скъпо с роднините, когато отиваме в съседна на нас балканска държава, което е безумно. Ще има ли промяна най-накрая в тази посока? Зная, че лобирате силно за това. Беше много важно, че поставихме акцент Западни Балкани на нашето председателство. Австрийското председателство също има същия акцент. Очакваме и румънското председателство да продължи темата, защото за 6 месеца можеш да поставиш основните акценти и да начертаеш пътя, но не можеш да приключиш всички теми, по които работиш. Има приемственост и в двете теми. Едната е по-политическа за бъдещето членство на държавите в Европейския съюз, а другата е точно много конкретна. Означава ли това, че двете неща са обвързани? Или? До голяма степен да. Защото когато виждаме, че държавите от Европейския съюз активно работят за свързаността, защото това е другия аспект, свързаността на Западните Балкани. Дали говорим за инфраструктура в ЖП линии, магистрали или друг вид инфраструктура, тя е много важна, за да можем пък и да достигаме до тези роднини или бизнес партньори, които имаме. Но също така, за да можем да се свързваме с тях, е важно и в сферата на телекомуникациите. Да, наистина. Да имаме бърз прогрес и вече има такъв, има път на карта. И да, точно за това казах, че е важно да има приемственост и я виждаме и в останалите ни партньори. Дано да я видим в близко бъдеще. Благодаря за това участие евродепутатът Ева Майдел за технологиите и плащанията.